Здравейте всички, ние сме GameBleak. Това е новия ни канал. Всъщност ние сме двама, аз и моят приятел Exfordor, a.k.a. Еди. И това е нашия частен сървър. Тук е и нашия приятел Борис, който ще е част от сървъра. Но той, нали, не участва, не е част от GameBleak. И да, всъщност това е нашия частен сървър, който за сега само ние сме си вътре. Но по-нататък може би още хора ще искате. Затова мога да пишете в коментарите някакви кандидатури. Да започваме. Здравейте, да ви кажа аз. За начало да си направим една къщичка малка. Тоест може направо в някоя скала да се задумим. Добре, аз ще събера дърво, ще направя В workbench. момента не снимам аз, снима Еди. Може да се абонирате, ако ви харесва. Ще ми направите ли една кирка? Защото виждам, че сте направили workbench. Аз сега направо ще взема cobblestone. Добре. И още кажете в коментарите на какви други игри искате да снимаме. Да. Също така мога да харесате Facebook страницата ни, която е в описанието. Имам стикове, Лаз. Да, Лаз. Добре. Чакай, че аз имам cobblestone да си направим инструменти. Тук има саплинги, ще ги засада. Аз ще събера... Не, ще си направя една кирка, ще си направя да събера cobblestone и аз малко. Докато дойдеш. Ти какво правиш, беди? Правя си сега кирка. Може да си направим къща от дърт. Не. Такъв е моят стил. Сайно, взех 22 cobblestone. Okay. Къде сте? Аз съм тук до ръката. Къде бе? Ето. Чай сега ще направя инструменти. Ето аз към ето. Са. Аз тук се вкопах малко, може да ни е първата къща за нощта, не знам. Може. Ще видим са. Ще само убием някакъв край да вземем месо. По-добре да ги направим в една клетка и две да направим в една клетка и другите да ги избием направо. Направи такова. Оградки. Забравих как се казаха. Добре, събери дърво и... Да бе, аз имам дърво гордо. Имам и 20 cobblestone. Добре, аз си направих 20 cobblestone. Лазо, ето ти малко cobblestone. И аз служи това бе, workbench. Да направя градки. Ето, нали знаеш как? Да бе. Добре. Това ще го направя малко по-високо тук. Направих бутони. Без да искам вместо да обработя дървото. Нищо. Нищо, имаме 4 оградки. 6 оградки. Абе аз всъщност не, аре тук ще оцеляваме в тази дупчица като за начало. Еди ти къде си? Аз купая още малко от такова cobblestone. Ще направим оградки от стон. Оградки от стон. Да. Чай, че си те между другото са по-ефтини бе. Тоест по-така икономично ще ни излезе. Тук съм. Аз имам 6 оградки. Знаеш какво, спри да правиш дървени и направи камъни по същия начин, само че... Да бе, знам как се правят. Аз ще направя. Направих 30. Добре, и аз направих. Аз ще събера малко камъни долу. Аз ще направя 24. Я стойте да направим една печка и да направим дървени въглища. Абе, може да се прави вход от тези огради. Ами мисля, не знам всъщност. Какво ще да направя? Печка. Една крава сама щеш да влезе. Лазо, ще ми дадеш ли такова? Аз имам... Не, нямам cobblestone. Дайте ми 3 cobblestone. Сега ще ти дам, изчакай. Не бе, направо ще ходя си скупа. Тъпа не ти трябва повече. Влезни. Леле, ако влезне. Избута бе, избута. Не. Стой, тя сама ще се качи. Стой, сега ще се качи. Само да е. Не тръгвай на тука. Тук ще сложим една печка. Оп. Сега ще бутнем. Аре бе. Така. Ще
Що си вече мисли, яко. че ще се измъкне? Не, извиняй. Как ме Ето тук това нужно ли е, бе? Да. Ма така ми е някакво странно с тези огради. Къде отида оградата, бе? Не знам. Ето я. Аха. Ето е там, бе. Няма да излезнеш, бе. Не, ще излезна тука. Затвори. Бързо. Бързо. Оп. Не, бе, ти си затворил. Грешка. Знаеш какво изкопая тук цялото направо. Давай, тъжно. Малко грозно ще се получи в началото. Това мога да щупиш. Сега ни трябва някаква вратичка тук да направим. Аз събрах дърво, ще направя въглеща. Какво ще направим тук, бе? Вход някакъв. Някой ми писа във Фейсбук. Аз съм си изключил звука. Що ги махаш, те? За да го направя по-ниско. Само нещо кравата да не ни измами. Ако намерите саплинги, ги слагайте, защото няма да е лошо. Да. Тук аре отгоре да направим такова, да нещо като покривче, сложим някаква врата. Да, ще е хубаво. Имам 8 торча. Окей. Ще хол света на Еди, снимаш ли? Да. Добре. Ще хол света отстрани. Добре. О, тук има доста такова. Стига бе. Аз имам Sugarcanes. стаки и 3 О. дърво, така че. Прасе. Дано да има още наоколо. Да го убия ли? Бил? О, крипър! Внимай. Фак! Връщи се вкъщи. И внимайте да не изгърми тук някъде. Вече изгърмя нищо. В смисъл не е до къщата, мисля. Сега ще покрия Защо не го дупката. разширяме малко? Разширяй, аз взех малко, за да си направя стълби. Да направя тук покрива. Нека видим. Няма да е лошо да намерим спаунер на скелетон. Ама още не сме почнали да копаем. Малко грозно с тези стълби. Тук не може да се влезе, бе. От тука. Къде? От тука. Много са ниски това. Върно. Ще имам още 2 торча. Ще ходя в света и натам. Хората, колко час имаме? 6-7. 7. Добре. Това се получи грозно и на ме кефи. Топа нямаме кол да изпечеме къбълстон. Аз отивам си направя кирка. Да донеса ли направо нещата долу? Гледай, за какво копаеш с тази кирка, бе? Направи си каменна. Няма камък, като си не направих. Всичко използвах за камъни отзад. Аз имам 28 стик, ако някой иска нещо. Добре. Правих си една кирка. Искате ли да ви направя мечове? Аз имам. Еди ти. Аз ще направя сам. Окей. Колко дълъг стана клипа, бе? Не знам. Аз съм на едно бутче, хора. Половината на едно бутче даже. Аз съм на 3. Аз на 2. И 1,5 по-скоро. Нищо. То няма са зомбита наблизо. Ама не, ще умра. В смисъл. То няма да те убие. Само ще ти смъкне. Крипър! Къде? Бягай. Внимай да не умреш, защото... Бро. Кой ни тепа, бе? Не знам. Убийте... това ти умираш просто. Взех XP. Спираме ли клипа? Миньяр. Мяра.
Това беше, хора. Мога да харесате клипа, да се абонирате, да харесате Facebook страницата на нашия отбор и до следващия клип.